С Лагер Радио и телевизия Делта имам изключителното удоволствие и шанс да ви представя един актьор, любим на българската публика от телевизионния екран, от големия екран, от театралната сцена, Валентин Танев, когато имаме удоволствието да гледаме този сезон на русенска сцена в пиесата «Коя гад изяде кашкавал». Здравейте, господин Танев. Добре дошли в Русе. Добре заварили. Как се чувствате тук? Как ви се отразява нашия град? Еми, много ми е приятно в Русе. Аз имам много скъпи спомени от Русе. Още повече, че самия аз съм раждан на 60 км от тук. В Завет знам. Да. Да. И този край ми е много скъп. Близък. Да. Да. А какви са спомените ви, свързани с Русе? Ако не са тайни, разбира се, много лични. Да. Най-вече с личността на Слави Шкаров. Ние бяхме много близки, работихме заедно и така ли, за последен път се видяхме на ъгъла на това здание. Един изключителен човек, изключителен режисьор, гениален, голям български режисьор. Okay. Просто това беше една от най-хубавите страници от живота ми. Контактите ми с Слави. И бих казал, че той ми е дал изключително много в моето развитие, в начина ми на работа и изобщо така. Значи ви е уютно и добре тук на русенска сцена, в Русе. Да, Русе е невероятен град. Много красив. Посещавате ли родния си град? Завет, да. Скоро не съм ходил. За съжаление, там вече няма никой от моите близки. Така. За съжаление, този спектакъл, който гледаме с ваше участие, той е прекрасен, много смешен, но и много злободневен. Как ви се отнасяте към този лайтмотив, който върви през цялото време? Пари, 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 пари. Как да се отнасям? Като всеки нормален човек, всъщност парите определят нашето съществуване в момента. Битието ни, да. Битието ни. Те ни карат да правим компромиси, за да се здобиеш с пари. Се налага да правиш доста не и непочтени неща. Това е... Тези финикийски знаци са един бич, без който явно не можем. Това е мазохистично нещо в човешката природа. Аз в този ред на мисли се питам, възможно ли е да постигнем баланс между духовното и материалното в 21 век, в този все по-материален свят? Ами много е трудно. Това е, както казваше Слави, да вървиш по ръба на бръснача. Това е изключително трудно и много рядко хора успяват. Понякога тъкмо решил си, че да, успял си да го направиш, но падаш от ръба. Какви са допустимите компромиси? Вие успявате ли да го намерите този баланс? Не, много е трудно. Ако можех да го намеря, ще да бъда много щастлив. А за сметка на какво не го намирате? Или за сметка на компромисите, които трябва да правим. И това предполагам, че се налага на много хора. Да. Вие се знаете с Майя Новоселска и с Теди Москов, още от това култово предаване «Улицата», което всички помним. И там персоните бяха така грозни, мръсни, бедни, някои от тях. Има ли някакво дежавю за вас сега на русенска сцена? Ами... Не точно дежавю, ми една доста
интересен за мен и бих казал като нова среща с Теди и с майчето, въпреки че ние сме си поддържали контакти през цялото време и имаме много съвместни преживявания, такива, които рядко... Смешни ли, защото се усмихнахте? Да, да, да. И смешни, и тъжни, естествено, сме имали. Но при тях има дух, което е много, много хубаво. Mm-hmm. Много заразяващо. Аз разговарях и с двамата, още когато правиха предишния спектакъл, но тях много им харесва също в Русе. Намират тук някаква различност от всичко, което се случва. Така е, да. Да. А как се чувствате в партньорство с русенските актьори? Знам, че партньорството за вас е много важно на сцената. Вие сте го казвал. Да, да. Така е. На тази възраст, където се казва, това е единственият смисъл останал в тази професия. Ами, те са изключително всеотдайни хора. Това е много важно за професията. Изключително се отдавани и смея да твърдя, че особено младите много бързо се развиват. Аз съм ги гледал и в други постановки. Виждам как тук, как израстват и много им се радвам. Късметли сме с такива актьори в Русе. Така ли? Дай Боже да израстват все повече и повече, защото имат възможност. Днес послагай радио и телевизия Делта. Имам късмета да ви срещна с Валентин Танев, който играе на русенска сцена, в коя гад изяде кашкавала. Гледаме те и с огромно удоволствие в сериала Скъпи наследници. Там си партнирате с Георги Кадурин. Струва ми се, че за първи път сте пред камера заедно. Да, пред камера, да. За първи път пред камера, че сме играли в театъра, сега... Направихме заедно една постановка. Помощ не мога да плувам. Тя е под моя режисура. Да. Аз това, което за мен е важно в работата ми е с колегите, да те да се заразят, да им е приятно това, което правят. Да ги увлича. Да ги увлича и мисля, че стана много приятна постановка. Много, публиката много я харесва. Не сме я гледали в Русе? Да, можеш. Да. Може би ще го дойдем. Ама вие можете да плувате, нали? Всеки така си мисля, ама понякога глътваме водичка. Ако е метафорично, на всички ни се случва. Да. Към лова и риболова имате ли слабост, както е във филма? Не. Не, аз... иначе хоря с приятели на риболов, на лов. Съм ходил като дете с чичо ми беше в Лобджия. Съм ходил с него. Тук в Лодогорието има хубави райони за ловуване, да. Да, но просто така не съм проявявал интерес към... Абе, не мога да застрелям животно. Да. Някакси не мога. А пък момента на риба да имаш... отекчава, май. Аз съм човек, който не може да стои на едно място. И това, може би, след 2-3 години, може би това може и да ми стане хоби, да се лекувам неврастенията, но... То е един вид медитация, риболова, да, нали? Да. А как се отрази този селски бит, селски живот във филма? Как ви се отрази? Идеално. Аз така или иначе съм си раждан на село. За мен това беше много позната среда. Плувах си в свои води. И на мен ми е познат Разградския край. Аз свирих там в оркестъра на Разград една година. Хубав край. Да, вашия как? Роден край. Да. Споменахме за режисьорската ви работа. Как се чувствате от другата страна? На сцената? Да. Ами, по-тежко е. И това ми даде някакъв обратен поглед, че не трябва да бъда толкова себичен,
да слушам, като ми каже режисьора. И разбирам колко понякога режисьора е прав, актьорите не сме толкова прави. Тоест тая рокада е била полезна за вас. Да. Знам, че сте завършил МЕИ. Не, учих. Механотехникум съм завършил, да. Но МЕИ учих 2 години във Варна. И даже там се засякохме с Христо Гърбов, да. И с Сашо Морфов после. Той дойде на моето място в... Какво ли щеш да бъде, ако бяхте станали инженери? Може би, ако аз за себе си мога да говоря, може би щях да мъча някъде хората. Не знам. Днес по Шлагер радио и телевизия Делта имаме много приятен разговор с актьора Валентин Танев, който, знаете, играе на русенска сцена, в коя гати заеде кашкавала. За поредна вечер няма билети доста отдавна. Мисля, че за трети път, трето представление. Да. Имаш ли усещането за мисия, когато играеш на сцената? Някога. Ако живее с тази мисъл на сцената, нищо няма да направя. На сцената си върши работата, както се казва, конкретно. Трябва да знам героя ми какво прави. Това върша. Иначе това са неща, с които не трябва да се занимаваш, когато работиш конкретно. Да. Но поне някакво усещане за въздействие върху хората, за това, че можеш да ги накараш да се замислят. Да променят нещо в живота. Като свърши представлението, ако са доволни хората, ако нещо, си задаваме въпроси или нещо подобно, значи нещо съм свършил. Споменахме вече Завет, малко градче, то тогава може би било и село, не знам когато... Да, началото беше село от градски тип, да. После град. Как разбра, че искаш да станеш актьор? Че това... Как го приеха родителите ти? Родителите ми много трудно го приеха. Аз... Баща ми да е жив и здрав. Се отказа от мене, защото той искаш да станам инженер. Но... Какво ли съм им причинил? Само те си знаят. Аз много рязко завих. И въпреки, че от дете съм искал да стана актьор, просто много ме забавляваше това нещо и още в Завет бяхме 6 внуци и си правихме такива вечеринки с билети, роднините, съседите, късахме си билетчета, купувахме си боза и детски закуски, вафли. С лимонада. Хубави времена бяха. Да. И аз си ги спомням тези работи. Аз съм... Моето детство е било едно много... Да. Сега си давам сметка. Много приятно детство. Сега децата нямат цела. Много са ощетени в това отношение. Да. Завършил си Витис в класа на професор Азарян. Ти е преподавал Тодор Колев. Тодор Колев и Иван Дълчев. Да. Каква следа оставиха в теб тези колоси, така да се каже, на българския театър и кино? Научихме ме на всичко. Всичко, което съм... В момента 2/3 благодарение на тях. Те са ми изграждали по някакъв начин и характера, изграждали са ме като личност, като професионалист. И това е безценно. А родителите простиха ли ти някога този завой, който направи? Това да вървиш към се по твоя път? Еми, много трудно. Много трудно, въпреки че... Баща ми, той е много скъп на думи. Каза веднъж, гледа и каза, майка ми, кажи му нещо на детето. Това беше от първите ми изяви в Сливенския театър. И той каза, мен не съм си дал парите на празно, въпреки че той много не ме е издържал като студент. Това не е малко. Това не е малко. Да. Значи, получил си признание от баща си.
А какъв е твоя начин да влизаш в роля, в кожата на... Еми, всеки път е различно, да ти кажа. Всеки път е различно. Зависи с кого работиш, какво е това, което работиш. Първото, което искам да разбера, е начинът на мислене на героя. Как мисли? Се да. Казва по най-обикновени, прости неща. Харесва ли вино, обича ли да пие, не обича да пие, защо обича да пие, или пък обича ли много храната. Нали, такива неща обикновени, които веднага дават препратки отношението му с другите герои, към кого как се отнася. Те всъщност са в основата на една органичност, която ти носиш като играеш. Малко актьори го имат това на сцената. А когато разбереш какво мисли твоя герой, успяваш ли да започнеш и ти да мислиш като него? Ами понякога да. Понякога да. Започваш да се... Сливаш. Сливаш с героя, понякога става доста неприятно за околните, бих казал. Имаш предвид семейството, приятелите? Да. Това не е много приятно за хората, защото казвате, добре бе, чакай, не си мизантроп, не си... Или, ти, Валентин, не си мизантроп. Гласа е много важен за един актьор. Сега тук ти много тихо ми говориш, вероятно го пазиш за сцената. Как го поддържаш гласа си? С какво го поддържаш? Сега ще ти кажа. Лук. Да. От лук. С лук. От първо лице те питам, защото да, и за мен гласа е важен. От първо лице ти казвам. Какво това е лук? Захапва се лук, така да. Това е антибиотик. Аз много не обичам лук. Това е. И аз, въпреки че играя много наистина и тежки неща, нямам до сега да чукна на дърво проблем. Ми, супер, супер е това с лука. Наскоро Антони Дончев интервюирах заедно с един немски цигулар. И той беше много учуден как Антони Дончев яде лука като ябълка. Да, по същия начин. Да. До каква степен актьора се превръща в съавтор в една пиеса? В един спектакъл? Еми, то много зависи какъв е спектакъл. Понякога актьора е просто изпълнител. Аз винаги се опитвам да бъда по някакъв начин съавтор на това, което правим заедно с колегите, с режисора, на базата на драматургията. Винаги искам да оставя нещо по-различно. Чувала съм, че с Теди не се работи лесно, че той е много взискателен, остър на моменти. Еми да, той е от желанието на нещата да се получат веднага. И понеже има много идеи в главата си, иска те веднага да бъдат реализирани. Но аз това нещо го знам, защото доста време съм работил с него. И на остротата не обръщам толкова голямо значение. Важен е професионализма, нали? Да. Днес по Шлагер радио и телевизия Делта разговаряме с актьора Валентин Танев. Аз разговарям и минах на ти, извинявай за което. Щях да те помоля още в предварителния разговор да скъсим дистанцията. Как се чувстваш, когато звънне телефон в залата? Защото аз така много се разбалансирам като част от публиката. Не знам какво е за актьора на сцената. Ами, това е обидно. А разконцентрира ли? Това е едно, че разконцентрира. Разконцентрира публиката, нас. Това е обидно за самия, на който му звъни телефона. Да. Той трябва да си даде сметка, че всъщност той не е вътре в постановката, че той обижда другите
И най-вече обижда себе си, защото това е признак на много ниска култура. Никъде в Европа не се съобщава преди, а и в света, да. Там където съм играл, аз съм играл на много места по света, никъде не се съобщава, изключете си телефоните. Никъде. То е логично, че трябва да се изключат. Има само един знак на вратата с зачеркнат мобилен телефон. Аз подозирам, че възрастните хора не знаят как да се изключват телефоните и мисля, че това е много. Има по-млади около тях, да. Нека да попитат. Най-обидно е, когато млади хора и започват даже да си водите разговори. Като не ти е толкова интересно, напусни, не причина на останалите. Това значи, че ти занимаваш със себе си, останалите не пречиш им на възприятието. Но това е признак на много ниска култура. Да, и аз така мисля, но все по-често звънят телефоните в залата, вместо да е обратен процеса. Дано да ни слушат, тези, които ни слушат и ни гледат, да разберат колко е неприятно това за артиста на сцената. Не за артиста. Това е просто признак на ниска култура. Все едно хвърляш буклук по средата на залата. Си изхвърляш буклук. Възможно ли? Не е възможно. Няма как да става това нещо. Ти си водеща фигура в организирането на наградите ИКАР, на Съюза на българските артисти. Бях, вече не съм. Председател си на гилдията всъщност? Не, вече не съм. Вече не си. Да. Нямах информация за това. Просто се отказах. Подавах си. Отвод се направих. Подавах си оставка на избора. Да питам ли защо? Да, може да питаш. Аз няма от никакви въпроси, не се притеснявам. Просто мина един етап от моя живот, в който аз 10 години се занимавах с това. Разбрах, че не мога почти нищо да променя. И след като не мога да променя, значи няма смисъл от моите усилия и си хвърлих усилията на друго място. Май най-логичните усилия е да променяме себе си. И себе си, да. И... Така. Ефективни. Да. Получавал си много награди. Имат ли значение наградите за теб или по-скоро оценката на публиката? Кое е по-важно? Оценката на публиката. Лаконично. Да. В едно интервю беше казал, че това е професия, в която се раждаш и умираш на сцената всеки път. Да. Какво имаш предвид? Еми, тя е актьорската професия, особено в театър, е професия на нощната пеперуда. Тя изгаря? Да, опирайки крилете си в лампата. Тая вечер се раждаш, напускаш, ти вече си, както се казва, излишен, изгорял си. В казармата си тренирал бокс, доколкото знам. Не само в казармата, и преди. Ага. Зарадва ли се сега на успеха на Кубрат Пулев? Изключително много. Той е много достоен мъж. Да, така е. А ще те гледаме ли скоро в Господарите? Не. Надали, защото аз вече работя много други неща. Въпреки, че сме си приятни, добри отношения с колегите, но занимавам се с други работи, край на краищата. Ако не ми е грешна информацията, децата ти не станаха артисти, имаш син и дъщеря. Да. С какво се занимават? Еми, работят си децата, това, което им харесва. Сина ми е в Брюксел, дъщеря ми е в Полша, в Закопане. Граждани на света? Да, може да се каже, да. Там ще останат? Еми, никой не може да ти каже това нещо. Не се знае как ще се завърти живота. За сега се справят добре. Не им е лесно, защото в чужбина на никой не му е лесно. Радвам се, че го казваш. Да, аз съм работил така навън, въпреки че не е много време. Знам какво е. Ще се радваме да те гледаме и в други неща на русенска сцена. Винаги си добре дошъл в този град, с който те свързват и толкова мили спомени. Благодаря за този разговор и добър час. Благодаря. Живи и здрави да сте.